ли? И още един господин, аз на който много благодаря за честа, за това, че съм тук, че мога да бъда с всички вас, господин Белгин Ахмед. Аплодисменти и за него! И за най-хубавите числа, 2.20 и 2.5. Започваме ли да пееме? Аплодисменти към вас, прекрасни хора, които съм сигурна, че ще се погрижите за по-доброто бъдеще на всички тези още по-прекрасни и милички хора. Да сте ми живи и здрави. Айде да започваме! Благодаря за гостоприемството на всички! И ако се танцуваме, ще поздравим тъкмо, нали? Айде!